Здравей, Ерик! Радвам се, че те виждам. Радвам се, че се съгласи да дадеш интервю за Фен ТВ. Как си? Как се чувстваш? Първо да благодаря на поканата. Ами, чувствам се добре, сравнително много по-добре от преди. От 2 години не се занимавах така интензивно, както преди. Не съм спирал да работя. Винаги съм работил, пея с банди, защото когато пея с банди, това ми носи друга емоция. Не е като да излезе на концерт и да си пусна симбека. Да си го изпея. Не говорим, че има дискотеки в България, които пък не разрешават живото пеене. Самите собственици казват, че искат да се пее на плейбек, което не ми е окей, не ме кефи. Аз съм роден на около музиканти. Семейството ми, майка пее, Вуйчо е музикант, Калеко е музикант и израснах между музиканти. И когато съм между музиканти и пея с тях, емоцията ми е по-специална, по-чувствам себе си. Та не съм свирал да работя, но нямах енергията да пътувам, както преди да пътувам на участие. Днес съм във Видин, съм във Варна, после съм в Брюксел, после съм в Лондон. Заради диабета нямах възможност да работя така интензивно и бях стопирал умишлено нещата, за да реша какво ще правя, нали? Дали ще се занимавам, ще продължавам да работя с компанията, дали ще продължа с Ненчо, нали? Дали ще удължа договора. И бях пред дилема, защото не защото съм имал проблем с продуцентите ми, никога не съм имал проблем с Ненчо. Сега, всеки има някакви разногласия, там където има пари, се изкарват пари, се работи. Е нормално да има такива неща. Но с Ненчо никога не съм имал разногласия, такива сериозни проблеми, че да се наложи аз да напускам фирмите и така нататък. Чувал съм спекулации от това естество. Не, просто енергията ми я нямаше и благодаря на Бог, благодаря на феновете ми, че нон-стоп ми пишеха и ме амбицираха да правя такива неща. Слава на Бога, сега здравословно съм далеч по-добре от това, което бях преди година. А мъжете край мене си разказват за тебе и броят колко пъти пробвали са вкуса ти и се смеят вулгарно и са прави навярно и за всички е ясно, че ме лъжеш ужасно. Пак в мене си глушна, като коте послушна, как добре се преструваш, докато ме целуваш. А какво се промени в теб за тези 2 години? Казваш, че не си спирал да работиш, но въпреки това се беше отдалечил от тази клубната сцена и от тази масовост, която хората са свикнали да знаят. Ерик пуска нова песен. Ами, промених се, много се промених. Сега и да ти казвам, няма да ме разбереш. През тези години, през изминалите 10 години, когато подписах договор с музикалната компания, аз бях на 25-6 години, абсолютно в разцвета на младостта, лудостта. Знаеш, хормоните тогава се бушуват, искаш да излизаш, да се виждаш с хора. Когато нямах участие, аз бях на дискотека задължително. Колкото да не ми вярваш, последните 2 години, да, работи всяка вечер в заведение, в което се чувствам добре, с хора, с които, музиканти, които, много добри музиканти, които се чувствам добре. И там, където живея, няма 1 километър, е мястото ми на работа. След работа се прибирах всяка вечер и не съм излизал 2 години на дискотека. Не съм излизал да се забавлявам така, както преди с хора. Уединих се, станах малко по-разумен. Обмислях нещата, обмислях проектите, помагах на колеги с текстове. Започнах да пиша, искам да кажа, че тези песни, които пускам до момента, прости, новия проект с Селюка, дуета с изпълнителката, за която говорих, всичко са мои текстове и съм ги написал без много-много да се вайкам и да се чуда какво да напишам.
като че ли отключих нещо в себе си, което не съм предполагал, че имам преди. Промених се, да, промених се и душевно. Станах по-обран, не съм толкова импулсивен като преди. Господин Касамов често ми казва, пак се отнасяш, пак това. Наистина е бил прав. Никога не съм бил преди такъв амбициран да правя. Аз просто се забавлявах. А сега разсъждавам по съвсем различен начин. Сега знам целите си, знам какво трябва да от какво трябва да се лиша, за да постигна дадената цел. И съм сигурен, че сега тази целенасоченост ще ми помогне да реализирам нещата, които, песните, които ще пусна, проектите, за да ги направя популярни, да се слушат, да се харесат от хората. Твоя мъж си подритва любовта, твоя мъж най-добрия на света, твоя мъж не разбира от жени, твоя мъж просто не е мъж, помни, не е мъж. Казваш, че има деление, макар и не гласно, между музиката, която се прави за клубове и музиката, която се прави за друг тип събития и повече за пазара в Западна Европа. Защо мислиш, че е така? Принципно в Западна Европа слушат всичко. Но когато стане купона, там започва по-ориенталската част. Повече кючети се слушат, повече бързи песни, които можеш да играеш ориенталски танци. Нямам намерение да пускам песни, които след два месеца няма да не помнят коя. Винаги съм визирал, за пример, Цеца и съм казал, Цеца пуска албум на 3 години, на 5 години. Зависи, нали, от личен живот, как ти протича, как се чувстваш. А защо да правя песни, които ще минат, ще заминат, ако няма да ги помня след 3 месеца. След като аз не съм ги усетил и те няма да ги усетя. Ще направя пауза, ако трябва 5 години, като се върна. Това, което ще дам на хората, те ще го усетят, че ги зареди и ще остане по-дълго в сърцата им. И аз живота за теб бих си дал, съжалявам за това, че причиних ти болката. Ти ела и вземи ми сърцето. Върви, щастлив ти бъди, ама за моя сметка всичко ти прощавам, но направи си сметка, щом се случи с мене, ще ти се върне някой ден и на теб. Как се е променила музиката за тези две години? Имаш ли наблюдения да е променен пазар и да са променени изпълнителите, феновете за тези две години, в които ти не си бил активно на клубната сцена? Години, в които ти не си бил активно? Имам много приятели диджеи, с които комуникирам и преди да започна да правя бързите парчета, които предстоят да излезнат, се консултирах с тях дали кое ще върви, кое няма да върви, защото ние, музикантите, певците, сме, говоря за талантливи, сме малко не много окей. Не можем да преценим дали тази песен ще се хареса на масовата аудитория. Пример ти давам, Софи, като ми пусне някоя нейна песен, знам, че ако тя я хареса, значи песента не е хит. Ако кажа, няма боза на това, значи тотален хит. Случвало ми се и на мен и си казвам, о, тази песен, сега нали, много я харесвам, всички ще ги впечатлим, много хубаво съм я изпял, много там впечатлявам колегите, музикантите, но масовата аудитория, консуматорите в дискотеките гледат по друг начин. Но това тях много не ги интересува, аз с какъв диапазон съм изпял песента, с каква техника на пеене и така нататък. Важното е да няма фалшиви тонове, да игрива мелодията, да е бърза песента, да могат да танцуват, да я запеят лесно. Тогава, но аз пък не мога да си го позволя. Винаги трябва да е. Може да нямам техника направена в това, но трябва да има някакъв пинис. Нещо сладко, нещо да ми харесва.
и съответно пък диджеите познават творчеството, признават песните, които съм направил и ми дават пример на прави песен като тази от твоите. Това ще се върти пак. Но като си тук, дансинга се пука, дискотеката гори, то под край до край си ти. Какво ще пожелаеш на зрителите на FanTV? Първо искам да им пожелая да бъдат живи и здрави, колкото е клиширано да звучи, това е най-важното, здравето е най-важно. Да бъдат положителни, да слушат хубавата музика и да гледат FanTV. Чика-чика, атрактивна, чика-чика, експлозивна, пак с един въпрос от интерес, колко далеч ще стигнеш днес?